Колко имаш? Кой иска прясна риба? Какво стана? Покажи. Кажи човекът. Ай, стига. Днеска рибите са по поляната. Владко ги събира от тревата. Водата няма. Събират ги по поляните днеска. Ей. Готово ли? Да, готово. Бре, майстор, то си лям, бе. Бре, майстор, бе. Е, тук на газа има нещо тако. Ще е сядал някъде ниско. Къде е рибата? А, така. Браво. В момента майстора на спорта вади мрена. Горна джука център. Да, не е много голяма, половин кило и 300 грама. Горна джука център. Горна джука център, да. Много интересно. Да. Айде, Калинчо. Мешки. Това мредато е. Скобар ли? Много ти умаляла лявата ръка, трябва да ги сменяш. Умалява и дясната. Ще ги сменяш, бе? А тъй, сега го откачи. Скъса повода. Трябва да ти изпънат от тива пичето. Зато нашата изяде тепа. Калинчо, сменяй ръцете вечер, бе. Чакай. Сега запаля. Изпънат повода, да го бръчка. Лица бащо. Той в колата. Ой, той пи, бе. Господин Лийски. Да, ама не ми харесва лявата ти ръка отслабнала. Не ги сменяш вечер. Това беше много време. Айде. Айде за мен. Ей, той е живарника. Той вътре. Айде, дигай живарника. Всичка да е. Пирим, гайтаня, сега не бой. Трябва да хвърля един път горе да я. Оправя кеп. Успешен завършек на деня. Доволната физиономия на майстора. Стига се, Хили, достатъчно. Достатъчно. Ето това е. Айде сега, кой отде дошъл? Има поне много джоби. Живарник вътре, кеп, бивам. Ти за тока заи там ли? За тока няма такова. Да ги вадиш, че му И си биги всичките. Дето им за штуки сте. Ай. Айде. снабдяване. Утре пак. Айде. Утре пак. Утре на другия обект.